През последния месец успяхме да представим на над 10 000 души от София, Пловдив, Варна и Бургас новите продукти на Huawei. Участвахме в събитието на Stage Park Shake That Home, форума за китайски иновации пред НДК и събитията на Practicare, които представят новите продукти. На събитието представихме трифазния SmartGuard, който може да превключи от on към off-grid за по-малко от 20 милисекунди, монофазния инвертор 8 или 10 кВт, който има 3 отделни тракера, с всеки с собствен PV вход, трифазния инвертор от 12 до 25 кВт, който може да контролира до 4 батерии и също така новата батерия на Huawei с 7 кВт часови модули, която има 15 години гаранция. След успешно изминатите 2000 км, благодарим на нашите партньори и клиенти за активното участие и отделеното им време. Photomate – умна енергия за по-добър живот.